точно от 12 часа. Служителите на столичната регионална здравна инспекция излязаха на мирен протест. Те настояват за увеличение на заплатите им и изравняване на заплатите между различните служители, които вземат една и съща длъжност. В момента служителите в столичната РЗИ са в обедна почивка. Държат в ръцете си. Забрана да не вземеш. Национален протест на служителите на РЗИ за достойно заплащане на труда. Тези лентички са закачили на реверите си служители на столичната РЗИ. За вас предава Евелина Стоянова.